Ники, добър ден. Здравей. Радвам се да те видя. В момент, когато очевидно имаме голямо въздействие на политически и пазарни фактори на енергийния пазар в Европа, какво движи цените? Какво движи в момента пазара? Да започнем с този въпрос, с оглед и прегледа на ценовите изменения. Да, този път, може би, за да обясним какво се случва, трябва да почнем с газовите пазари. Mm-hmm. Тъй като се казва, че газовите пазари така диктуват общия стрес. И газовите пазари се държат необяснимо. Защото докато всички треперехме от това дали ще ни спрат доставките, mm-hmm. Какви ще са последиците от това спиране, как се изрази един пазарен участник, страха от боя беше по-страшен, отколкото самия бой. Защото на практика доставките бяха спрени и след спирането на доставките по Северен поток цените се сринаха. Mm-hmm. Тоест, нервността на участниците не издържа. Отделно, така можем да кажем, че и част от потребителите на природен газ казаха, че в тази игра няма да участват. Да. И се оттеглиха. И се оттеглиха, да. И намериха други начини да осигуряват снабдяването си, или го намалиха, или спряха мощности. Има предприятия, които са спрели, защото просто на тези цени те не могат mm-hmm. да работят. Цените и пазарите на природен газ преживяха някакъв катарзис. Такъв необясним. Удариха тавана и се стабилизираха в... Но някакъв... можем ли да говорим за стабилизиране? Това е въпросът. Ами, днеска си говорих точно с пазарни участници, дали можем да говорим за стабилизиране. И какво значи стабилизиране? Да. Защото след като цените почнаха да падат, днеска отново са се дигнали малко, някъде около 200 и нещо евро, което само по себе си е високо ниво. Mm-hmm. Тоест, ние имаме, преживяхме частичното спиране на доставките, пазарите се сринаха. Сега почваме да се оглеждаме. Тоест, какво се случва. Търси се ново равновесие в новата действителност, когато нямаме руски газ. Но пък имаме не, че други... нямаме съвсем. Че... Добре, но е сведено до колко? 10% примерно. От, аз не както съм беше... го колко е потребление. Срещу си Урсула фон дер Лайен от тази сутрин, източноевропейско mm-hmm. време всъщност, за състоянието на Съюза, сподели как от 40% всъщност нивата са сведени до под 10%, ако не mm-hmm. бърка сега. Иска да сбъркам цифрите, процентните сутрин. Колкото по-малко е този дял, толкова по-малко ще е отражението на енергийните пазари. Пазара се ориентира в новата ситуация, при която руското дялово участие на газовия пазар в Европа е маргинално, сведено до малко и се търсят други фактори всъщност. Пазар всъщност се опитва да осъзнае какво му се случи, че нищо не му се случи след като беше спрян Северен поток. Да. Защото всички казват, че това не е логично. Но той пазара се формира от всички участници. Mm-hmm. Тоест, ако всички казват, че това не е логично, а то се случва, значи пазара мисли по този начин. Da. Тоест, имало един прекомерен страх, който не се е оправдал. Но нямаше ли прекомерно потребление всъщност, за да може предсрочно? Защото това беше, ми се струва наистина надпревара с времето, защото Русия се усети, че тя може да оказва натиск, като спира газоподаването, за да може да възпрепятства страните по попълване на техните хранилища. Отделно виждаме как Германия предсрочно успя, т.е. търсенето беше на лице. Така е, имаме търсене. Обаче теорията, че можем да го караме на хранилища, според мен те са за извънредна ситуация. Да. Тоест, и не за всички. Да. Но друг аргумент, който ми казаха за това ниво на пазарите е, че ударния строеж на мобилни терминали за LNG, който където може, почва да дава ефект. Mm-hmm. Тоест, случва се на практика
да имаш алтернативни доставки. Mm-hmm. Нещо повече, но ако погледнем пък българския пазар, очакванията за следващия месец са, че цената, по която ще се снабдява Булгаргаз, ще е драстично по-ниска. Защото на търговете, които са организирани, е получил минус 61 евро цена на това, за което е стартирал търга, което било феноменално. Но такава цена много трудно можела да се докара. Което не значи, че Булгаргаз има снабдяване за зимата. Просто месец за месец спот, азер, LNG, от тук, от там се осигурява ситуацията. Да. И не изглежда да има перспективи за дългосрочно. Отделно правят търгове. В момента има търгове и се организират и на Хъб Балкан, от което също е. Така е, това казвам, че организира се месец за месец. Ситуацията, което, ако свикнем с такава ситуация, то не е лошо, но никой в света не прави така. Това е малко като да тренираш всеки ден бокс. Добре. И ти как гледаш на ситуацията за налагане на таван? Това с налагането на таван е много така интересно. Има два начина да наложиш таван. Нека да кажем. Даже са три. Единият начин е по испански модел да компенсираш всичко над определена стойност. Нека само да кажем, понеже много хора си мислят, че в Испания има таван на цените. Не, няма таван на цените. Има държавна помощ в размер на 8 милиарда евро, която е одобрена от Европейската комисия за компенсиране на всичко над 48 евро над постигнатата на пазара на природен газ цена. Да. И причината, че това работи, е ниската свързаност с Франция. Тоест, ако направиш подобно нещо в България, то ще катастрофира. Това е единият подход, да компенсираш разликата между пазарната цена и тази, цената, която се определя. Да. На която е... Втория вариант е да ограничиш постигнатата цена или ресурсите, които се ползват. Да кажем, ако идва оферта от газ с произход от Руската федерация, да не се допуска той да бъде на офертите, одобрените, ако преминава определена цена. И третия подход е технически на борсите да не допускаш по-висока цена, което означава, че всички ще работят на максималната цена. Нали? Сега, аз не знам Европейската комисия кой подход избрала, защото тя и не го избра. Вместо това, Европейската комисия препоръча на държавите членки да въведат извънредни данъци върху енергийните предприятия. Тези с ниски разходи. Тези, които на всички. Значи, производителите на атомна, и на... атомна въглишна, Вей... водна, да, не да, всички да. Водни, слънчева, вятърна енергия. Което какво означава сега? Ти като първо, че данъците се въвеждат, те не се въвеждат в средата на годината. Те се въвеждат със закон за бюджета от началото на годината. Освен това се събират на годишна планирано. База. Да, планирано. Тоест, това не е адекватна мярка, защото тя звучи хубаво, ама няма да даде ефекта, който ни трябва сега. Ларри Самърс определи като латиноамерикански популизъм. И сега, нека да кажем. С тези средства беше предвидено да се подпомага индустрията и бита. Ами добре. А някой знае ли, че следващия месец във фонд сигурност на електроенергийната система ще влязат 760 милиона лева по-малко? Защо? Нещото е станало нещо извънредно. Просто единия блок на АЕЦ Козлодуй излиза в ремонт. Той излиза всяка година в този ремонт. И когато ги питахме и като... Министерство на енергетиката има ли пари във фонда, отговор е, закона пише, че има пари. Па добре, ама има ли? Казвам, вие осигурили ли сте ресурса, който е необходим, за да може тази програма да работи? И отговор е не, да, със сигурност има, а така пише в закона, значи ще има. Тоест, ще се намерят. И защо казваме фонда? Защото през фонда всъщност идва субсидията от фонда, за да, нека да кажем, за бизнес. Че
нали, големият проблем всъщност в електроенергетиката е ликвиден. Защото при цени, нека да кажем какви са цените. За доставка днес за пикова енергия 940 лева. Вчера 950. Понеделник 920. Тоест... Събота и неделя 800. Насочваме се към историческите нива, които бяха постигнати по-рано. Малко по-ниско от тях. Са, но... Да, но всъщност покачват. Какъв е проблема? Че доставчиците на електрическа енергия, включително и доставчиците от последна инстанция, те се разплащат с борсата на дневна база. Mm-hmm. Парите си ги получават от крайните клиенти на 40-дневна база, в които са направили отстъпката за индустрията. А фонда се разплаща с тях на 50-дневна база. Тоест ти на 50-я ден получаваш средствата. И в един момент то отива към ликвидна катастрофа. Защото просто технически, ако цените станат 2000 лева, каквото изглежда да става, доставчиците не могат да се разплатят. И ако доставчиците, да кажем търговци на електрическа енергия, са си изпопрекратили договорите с крайните клиенти, доставчиците от последна инстанция не могат да го направят. Е, добре, какъв е отговора на... Отговора на тази заплаха? Ами тази заплаха, тя изключително сериозно стои. Кой може да осигури този... И става въпрос при сегашните цени за един оборот около 3 милиарда лева месечно. 3 милиарда лева месечно. 3 милиарда лева месечно, горе-долу, нали, са изчисленията. И липсата на категоричен ангажимент от страна на фонда и правителството, че програмата за стимулиране на индустрията има ресурса, е много голям, защото търговците и доставчиците, те правят отстъпката предварително във фактурите. И ако не я направят предварително, фонда не им възстановява средствата. И при липса на 760 милиона за следващия месец, откъде ще ги вземем тия пари? Те са казали хората. Що ме записано? Що го пише в закона? Що го пишеш, се така, намери. Това, което сега се предвижда, е да се направят промени в програмата за стимулиране, и да може, нека това да го кажем, защо си мислим, че може би няма да катастрофира системата, но само ако има пари, е, че разплащанията с доставчиците от последна инстанция през фонда ще минат на 3 пъти месечно. Ага. Тоест, по-бързо ще се правят плащаните. Освен това, ще се мисли за механизъм за облекчаване на обезпеченията към борсата и ще се обмисли разплащане с търговци на електрическа енергия за помощта от държавата към техните клиенти на 2 пъти месечно. Добре. Което означава да фактурираш 2 пъти месечно крайните клиенти. Ще се фактурира, сега неудобство е. Но... Да, и това, но, това е извънредна ситуация, но тя, ситуацията на... е извънредна, нали, навсякъде. Както се казва, войната е вече и на енергийните пазари. Урсула фон дер Лайен точно това спомена. Да. Така че ние трябва да се пригодим към тази ситуация, обаче не трябва да сме да се правим, че проблема не съществува. Защото, нали, ако е така стоим и се правим, че нещата не са опасни, те не стават по-безопасни. Добре, но тебе научаваме, че се мисли. Мисли се, да. Което мисли се. И сега, ако направят пък и някакво по-прецизиране на програмата за сектори, които трябва неизбежно да бъдат подкрепени и от такива, които, примерно, биха могли да отпаднат, ще бъде пък също така един... Ние така казахме преди да почне тази програма, че не трябва всички да се стимулират, това в лично качество го казвам, а трябва... Споменава си го неведнъж в предаването. А трябва да се стимулират тези, които са най-много изложени на енергийната криза. Това става принцип, който е валиден за целия Европейски съюз, т.е. да се преразгледат до сега националните схеми за подкрепа. Точно така. И да не се казва, че на определени пазари има таван на цените, защото това не е вярно. Не е вярно. И защо е важно да се каже това? Защото забелязваш ли на къде почва да върви разговора? Фискалната дисциплина е неизбежна. Ето заради това.
Да, е нужна по-ефективна подкрепа. И се говори, между другото, че до година бюджета почва с 11 милиарда дефицит. Ами ти, ако сложиш ликвидния проблем в енергетиката, еврозоната може да изглежда сега доста тези далеч. Принципи, тези числа, наистина, хубаво е да бъдат взимани предвид. Хубаво е да се всъщност да се осъзнава риска всъщност. Да. По-скоро. И нали? Когато си говоря с финансови експерти, те казват, Ники, няма проблем, ще вземем държавен заем. Знаеш ли колко добре стои държавата от гледна точка на процент брутен вътрешен продукт, прямо нали, задължения? Ами добре, ама това ли е правилният подход? Добре сега. Дълбока реформа на електроенергийния пазар, който да раздели газа от електроенергията. Днес това обяви този ангажимент председателката на комисията в нейната реч за състоянието на Европейския съюз. Тя беше структурирана в няколко части. Една от тях беше дори изведена на по-предни позиции, беше енергийната криза и мерките, с които да се справи с общо европейски решения. Що за подход трябва да бъде това, ако връзката, взаимозависимостта им е почти на 100%? Ами, вероятно по испанския модел. Защото в действителност, там, когато се ограничиха възможността за постигане на по-високи цени на природния газ, какъвто е пазарния механизъм. Да, ефектът веднага беше върху пазара на електрическа енергия, който се стабилизира. Така че това е възможно. Ама дали е правилно? Е, това ли е дълбоката реформа? Не. Това не е реформа, това е... Това са, те говори за дълбока реформа? Не, на мен е действията на Европейската комисия, без така да се изказвам категорично, ми изглеждат като панически действия. Тоест, чудиш се какво да правиш, слагаш цени, таван на цените, казваш, ограничавайте потреблението. Нали? Добре, ама това няма да сработи. Ще облагаме извънредно енергийните компании. Ама това неминуемо. Ето сега, ние взимаме за програмата за стимулиране на бизнеса парите от АЕЦ Козлодуй, който да ги давал на холдинга, който да се разплаща бързо с фонда. Ами да, обаче знаете ли какъв е риск? Риска е, че вероятно веригата на разплащане няма да е толкова бързо, колкото са разходите за компенсиране. И да не се окаже, че ние всъщност взимаме пари от български енергиен холдинг, които той няма. Декапитализиране. Именно, да. Защото има такива предупреждения. Само, че ние, нали, казваме, не, плащайте. Ами да, ама с какво? Така, какво че казваш? Риска... Криза сме, но без пънен паник. Ами, всъщност искам да дигна червения флаг, че ликвидната катастрофа в веригата на снабдяване, риска продължава да стои, просто е по-малък. Защото ни казват, че ще се намери начин да има ликвидност. Не ни се казва как. Добре. Казва се, че вероятно ще има. Така че ако индустрията не си получи компенсациите за октомври месец, нали, нека да знаем защо. Добре, Ники. Приключихме. С енергийния пазар. Добре, благодаря ти много. И аз благодаря. Исках да сегнем темата и за емисиите, обаче много време ще ни отнеме и... Емисиите се сринаха, нека да кажем. Емисиите се сринаха. Да. Въпросът е бе с договорени или недоговорени действия се сринаха емисиите. Някои твърдат, че това се случва заради удара върху индустриите. А възможно ли е задействане на резерви? А възможно ли е задействане на резервите? Ами, не знаем още. Без да е договорено подобно нещо. Да, не знаем. Но по-скоро ти като удариш индустрията с високи цени, тя се замисля, отказва да участва в тази игра. Колко паднаха? Ми до към 60 нещо мисля, че паднаха. 60 нещо? Уха! Сега ще кажем. Момент са
69. 69? Да. Като нека да кажем, че паднаха от 98 на 69. Браво. Добре, Ники, много ти благодаря.